На 1 декември отбелязваме Световния ден за борба с спин. Акцент в кампанията е превенцията на хиф-инфекцията. Регионална здравна инспекция в Шумен организира дискусии, обучения и безплатно и анонимно изследване и консултиране. Въпреки усилията на световната общественост, броят на хората, живеещи с хиф, наброява 38 милиона. България все още е страна с ниско разпространение на болестта. От 1986 до 2020 година са регистрирани малко на 3500 случая. От началото на годината до момента в Националната референтна лаборатория по ХИВ са потвърдени трима инфектирани.